И привет, дами и господа, аз съм Васко и добре дошли в моя канал. Днес съм ви подготвил едно много готино видео, цялата история на Финиас. Финиас и Фърп е една много готина анимация, гледаха като детенце, много и се кепех, те си правиха каквото си искат, строяха си каквото си искат, пари от някъде безкрайно, каквото си искат, тече, много готино. Дайте палче, нека спробвам да съберем 200 харесвания на това видео, абонирайте се за канала, чупете камбанката. Скоро още много контент. В момента приличам на малка препарирана кокошка, защото съм леко болен и се прибрах току-що от нощна смяна, но съм обещал, че ще има контент за вас. Айде почваме с историята на Финиас. Това е пълната хронология на живота на Финиас Флин от много готинката анимация Финиас и Фърб. Днес ще съберем всичко, което знаем за живота на Финиас, започвайки от неговото драматично раждане. Защото сега, хайде сега такова, жената цел триъгълник родила горката, така че не ми замисли. Ще разгледаме най-големите му постижения, трудните му моменти, маниакалните му фази и разбира се, любовният му живот. Пак като почна да обяснявам за моят любовен живот, майко! Нека да започнем от детството на Финиас. Финиас все още е дете, но нека се върнем още по-назад, към най-ранното му детство. Той е второто дете на Линда Флин и един мистериозен мъж, чието име така и не разбираме. Дуфеншмърт има такава теория. Квадратна глава. Майка му е играла като малка. Играла е, глупости е правила. Финиас и по-голямата му сестра Кандис не прекарват много време със своят биологичен баща, защото скоро след раждането на Финиас и дори по време на втората бременност на Линда, този мистериозен мъж изчезва от живота им. За него почти нищо не се знае. Нито истинското му име, нито причината, поради която го няма. Единственото сигурно нещо е, че той никога повече няма да бъде част от живота на децата си. Горе-долу. Освен това, след като Финиас и Кандис носят фамилията на майка си, а не на баща си, можем да предположим, че този човек или доброволно е напуснал в семейството, или изобщо не ги е признал за свои деца. Един от най-ранните спомени на Финиас е как Билтфорд му открадва колелото. Интересното е, че по това време Билтфорд дори не е бил побойник. Самият той по-късно признава, че някога се е считал за страхливец. Но така или иначе, малкият Финиас едва ли щеше да стигне далеч с този огромен велосипед, така че може би Билтфорд просто го е пазил от него. Какъв добряк. Дай да краднем тук от малкото дете, че то ще се отрепи с колелото. Малко след това, Линда, която вече е самотна майка, среща и се влюбва в британския търговец на антики и историк Лоренс Флечър. Двамата официално стават двойка по време на прощалният концерт на Love Handle, докато малката Кендис и бебето Финиас са у дома с бавачки. Когато Линда и Лоренс се женат, Финиас и Кандис получават не само втори баща, но и доведен брат – Фърб. Финиас и Фърб се сприятеляват почти веднага и бързо започват да се възприемат като най-добри приятели. Когато Финиас е на около 3 години, новосформираното семейство Флин Флечър решава да си вземе домашен любимец. Отиват в приют за животни, които тайно разпределят специално обучени агенти на неподозиращи семейства, за да могат да се борят с злото под прикритие. Докато нито едно от животните дори не поглежда към Кандис, то сякаш някой толкова иска да гледа реално към Кандис, една малка птицечовка поглежда едновременно към Финиас и Фърб, което веднага ги кара да го харесат и да го осиновят. Първоначално го кръщават Бартоломио, но по-късно сменят името му на Пери. Признавам се, след като намирах тази информация за това видео, го разбрах това, нямам никакъв спомен за такъв епизод. Финиас и Фърб развиват невероятни инженерни умения. Още от най-ранна детска възраст, обикновено Фърб се занимава с строежа на техните изобретения, а Финиас проектира чертежите. Разбира се, и двамата могат да разменят ролите си, когато си поискат. Буквално са добри във всичко.
Но има едно нещо, което Финиас никога не е разбирал добре. Хората. Той е изключително наивен, когато става въпрос за чувства и емоции. Как ми е? Не осъзнава колко често изкарва сестра си извън нерви със своите изобретения и също така не забелязва очевидния факт, че съседката и най-добрата му приятелка Изабела е влюбена в него. Цял май аз вече не виждам, ако някой момиче е влюбена в мен или не. Може би никоя просто не е влюбена в мен. Изабела си пада по Финиас, откакто се помни. Много преди началото на сериала. Но той никога не улавя нейните намеци, дори когато са повече от явни. За съжаление, Финиас изобщо не разбира романтиката и разчита на статистики и проучвания, за да определи какво е романтично и какво не. Лятото, което продължи цяла вечност. Още в първия ден на лятната ваканция, Финиас и Фърб измислят най-известното си изобретение – огромно увеселително влакче, което се простира из целия град и въпреки мащабите си някак остава незабелязано. През следващите дни двамата продължават да създават всякакви невероятни неща. Пътуват във времето, превръщат баща си в рок-звезда, строят суперкомпютър, откриват изчезнала цивилизация и дори спасяват Земята няколко пъти. Основната им цел е да опозорят всеки миг от лятото. Затова и мотото на Финиас е "Гръбни деня". Catch the day, my friend. Catch the day. Финиас не просто обича да изобретява. Той буквално не може да спре. В един епизод, когато Балджийт го моли да не измислят нищо ново за един ден, Финиас изпада в сериозна депресивна криза. Разбира се, през цялото време Кандис се опитва да разкрие братята си пред майка им, но въпреки нейните безкрайни усилия, изобретенията им винаги мистериозно изчезват в последния момент. Финиас много обича сестра си, но няколко пъти е губил търпение с нея. Например, когато отказва да изпълни инструкции или когато отказва да прекуси гигантска пропаст с триколка. Което, честно казано, звучи толкова малумно на някакво. Ще прекусиш тази пропаст е така с триколка. Не, кой ти станеш? Има шанс да умреш сега. Бъдещето на Финиас. Години по-късно, след като завършва от училище, Финиас и Изабела най-накрая осъзнават чувствата си един към друг и започват своята връзка. Според бъдещите сцени в сериала, Финиас продължава да постига велики неща и дори печели награди в Швейцария. А според една забележка на дъщерята на Кандис, Изабела може би дори става негова съпруга. О, колко са сладки заедно! Много ги шипвах. Най-вероятно, мисля, че в последния епизод точно стават нещата. Но това не е краят. Новите сезони на Финиас и Фърб ще разкрият още повече за бъдещето на нашите герои. Да, прочетох, че 2025, тази година, лятото, може би ще има нов сезон на Финиас и Фърб. Така че с удоволствие би го гледал, ако наистина има такъв, ако наистина излезе такъв. Ако искате да направя още някакво по-дълго проучване и да направя специално видео за него, споделете. Та, приятели, до тогава не забравяйте да грабнете деня, както казва Финиас Флин. Catch the day. Та, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Оставете едно палче нагоре, абонирайте се за канала, 200 харесвания, ново видео. Надявам се историята на Финиас да ви е харесала. За още подобни видеа абонирайте се. Да, вече го казах. Благодаря ви за цялата подкрепа. Опитваме се, ще се върнем. Ще станат нещата. Обещавам ви всичко бомба. Ще има едно много сърцераздирателно видео сигурно скоро. Ще ви съобщя за него, когато го кача, т.е. вие ще го видите, но има време, изчаква малко канала да се съвземе, за да може до повече хора да достигне, защото реално е важно видео за мен, като личност, не толкова за контента, който е в канала. Просто ще ви споделя някои мои неща, гледни точки и преживявания от живота ми последно време. Благодаря, ще се видим, когато се видим. Чао, чао и до нови срещи!